лепо тука да се слава на снимка от тия, знаеш колко е красива става. Абе, аз... Не съм обаче иначе. Аз знаеш с какво снимам вече. Продавах си всички цифрови апарати. И... Само на лента. Та камера, тя прави снимки, ама... На лента, човек. На лента мога да направя 40 милиона пикселова снимка. Значи, качество за 40 милиона пикселова снимка при цифровите фотоапарати става със средноформатна техника Hasselblad шведска, която струва 40 000 евро. 40 милиона пиксела. Сега тук по магазините мога да намериш 16 милиона, трудно 20 милиона пиксела. Значи наполовина. Такива едни малки, смешни фотоапаратчета. Те вече телефоните са над 16 мг. Лентата е ново поколение, последно ли? Какво представлява? Не бе, лента от едно време да се снима. Даже обикновена Fuji вада по-голямо качество от цифровите апарати. Проявявания? Проявявания в Плевен. Макар, че остана един там само да проявявам. Да, той голямата простотия в чужбина продават навсякъде и проявяват тук, било загинало. Страшна простотията. Верно, по-скъпо, но като искаш истинска фотография е това. И ако няма вече къде да се проявява, то в София има. Аз примерно мога да снимам 10 ленти и да си ги проявя там. Но аз минах и на истинската фотография само на черно-бяло. Въобще не ме интересува. Черно-бяло много хубаво, а много по-издръжлива понякога и не цветно. Черно-бяло и друго се научих сам да си правя... Такова, че аз се снимам тук и така, как си прикавам за едни мои хора. Черно-бяло научих тая емулсия, дето да залееш върху хартия или върху нещо прозрачно, аз да си направя фотохартия черно-бяла или негатив. Е, това фотографите не са го правили тук. Има, намерих и това нещо трябва да го направя в книга за децата да си... Да... Да, стои на шипка. Шипка. Ей, това е голяма. Ма тая картина, нали, от Плевен. А, Военно-исторически музей София пише. Руско-турската война в 77-ма. Гледай, той все едно е бил там должник. Той най-старото оръжие е камък. Ми да. Нямаш вече с кого. Виждаваш как се бият цигани на улицата. Нашите хора в Левски. Фащат ти с камъни. И аз така сме са цели или като малки. Та нямаш друго. Камъни, гирги, в частка. Сан Стефан. В Финландия съм гледал по улиците, няма един камък. Имаш и ни павета са. Просто гейзер на снимку. Да, не знаю. Вот это все, вот это все.